защото аз карам GPS с 90, даже на 90 пише. А той трябва да ограничим 90 към... А той ти е изпреварва. Да, аз карам темпомат 90-90. А те камионите имат ограничение, не могат да карат на... Той има трябва да има ограничение, не може да кара повече 30. Направо този е... Той може да кара с 2 км в час повече. Да, и то... После пак знае шофьор, после го справя да парламентарно може. Все пак какво ще стане. И се влиза така... Ама караш се... Аз карам с постоянна скорост. Естествено, той не може да ги вземе тези забои с тази скорост, която се опитва да кара. Една година целенасочено и до година ме стеглят в Валенсия. Тук се изпреварва на забранено в момента с камион. То вярно, че лентата се маха. Не е ли същия нашия човек с камион? Точно това.